Мини Марица Изток е най-голямото в България предприятие за добив и преработка на въглища. Дружеството експлоатира източно-маришкото лигнитно находище с продуктивна площ около 240 квадратни километра. Основна част от дейността на компанията заема тежкото минно оборудване. То включва роторни и варижни багери, насипообразователи, гуменолентови транспортьори и задвижващи обратни станции за тях. В добивните участъци на трите рудника работят 6 броя варижни многокофови багера, които се използват за изземване на въглища до 15 метра под котата на стоене на багера. Машинистът на многокофов багер трябва да познава инструкциите за експлоатация и обслужването му от завода-производител, както и да познава и да си служи с монтираните на багера средства за връзка и сигнализация. Той трябва да го управлява правилно и безопасно при извършване на добивни и откривни работи. Правилно да включва и изключва двигателите на работният орган, ходовите двигатели, транспортните ленти на роторната стрела, да отчита и контролира работата на багера чрез натоварването, контролните датчици и прибори. Работника следи и контролира режима на работа на двигателите и редукторите на роторния багер. Той трябва да придвижва багера, като се съобразява с якостните показатели на масива и състоянието на платното. Да следи и контролира състоянието на забоя, съгласно изискванията на паспорта за работа на багера, както и да осъществява и направлява извършването на маневри, съгласувани с машиниста на разтоварната стрела, като спазва изискванията за безопасна работа. Това е основно отговорна професия. Внимание, съсредоточеност, отговарям за екипажа на багера, за правилното обработване на забоя. Работникът осъществява радиотелефонна и звукова връзка с багерният екип, минният диспетчер и операторския пулк, ръководи и участва в ежемесечните профилактични прегледи, текущи, основни и аварийни ремонти на багера. От тук се подава пръста, тук се копае ротора, подава се от роторна лента на междинна и оттам от разтоварна към GTL-ти и към АЕС-а. То осъществява ръководни и контролни функции при пускане и спиране на багера и всички съоръжения, съгласувано с багерната бригада. Спазва изискванията на правилниците и инструкциите по безопасност и здраве при работа и изисква това от багерната бригада. Спазва трудовата и технологична дисциплина и изисква това и от своите колеги. Машиниста води и съхранява документацията на багера, предава своевременно сведения за работа и престоите на багера, почиства и поддържа работното си място. Участва в почистването на бункерите и лентовите транспортьори на багера, както и участва в организираните или финансирани от дружеството форми на обучение за поддържане и повишаване на професионалната си квалификация, за подобряване на професионалните си умения. Машиниста на многокофов багер полага усилия за повишаване на квалификационното си равнище в съответствие с характера на изпълняваната работа. При необходимост служителят управлява крана, монтиран на багера, като за персонала на багери от типа RS4000 и RS2000 това става само ако притежава документ за придобита правоспособност. Машинист на портален кран втора степен, заемащия длъжността трябва да използва правилно машините, апаратите, инструментите, опасните вещества и материали, работно оборудване и транспортните средства и да използва правилно личните предпазни средства и специално работно облекло, както и да използва средствата за колективна защита и да не ги изменя своеволно.
Той трябва да информира незабавно работодателя или съответните длъжностни лица при изпълнението на дейностите за осигуряване на безопасни и здравословни условия на труд и предписания, дадени от контролните органи. Да се грижи за здравето и безопасността си, както на себе си, така и на другите пряко засегнати от неговата дейност. В Маришкия басейн, освен добивни участъци, които се занимават с изкопаването на лигнитните въглища и доставката им до тецовете, преди да се стигне до тях, значи има няколко разкривни хоризонти, които имат за цел да разкрият въглищата, а именно пръста да се изкопае, да се натовари върху лентовите транспортьори, да се придвижи и насипе в вътрешни или във външни насипища. И една от основните така професии е именно професията на манипулантите на багерите. Те са няколко вида багери в Маришкия басейн, но един от така от любимците и така моята слава за това е RS-2000, който е един така доста добър багер и с добро производство и който е предназначен изключително за откривка. С по-големите багери те са предназначени, нали, да разкриват въглищата, докато по-малките багери като 710 и 1200 са багерите, които са преди всичко в добива и копаят въглища и ги товарят на ленти и там на влакове и да ги транспортират въглищата до тецове. Та, задълженията на манипуланта на един такъв багер, тя е така доста отговорна, защото преди всичко, за да си манипулант, трябва да отговаряш на определени изисквания, най-вече да имаш необходимата диплома, като средно образование, трябва дали си с минен техникум или електро или механотехникум, да има специално образование, след което задължително трябва да изкараш курс за манипулант. При извършването на ремонт, монтаж, профилактика и други с временно отстранени средства за защита и сигнализация, машинистът е длъжен да не допуска работа без тяхното възстановяване или незабавно да предприеме други защитни мерки със същата ефективност. Той отговаря за работата и безопасността на хората от багерният екип, за правилното отработване на заходката и спазването на паспорта за работа на багера, за допуснати увреждания на отделни механизми или възли от багера, като носи имуществена отговорност. Той отговаря още и за запазването на надлъжния и напречният наклон, водоотлива и планирането в района на багера за навременното и правилно подаване и съответно получаване на звукова телефонна и радиотелефонна връзка с багерната бригада. Минният диспетчер и операторът пък на пулт за управление на гумено-лентовите транспортьори и за взетите от него решения по време на смяната. Машинистът на Многокофов багер е подчинен на ръководителят на участъка, заместникът му и началникът на смяна на операторът на пулт за управление на гумено-лентов транспортьор и на инженер-минен диспетчер. Трябва да има приемственост и то не само в тази длъжност като манипулант, нали, първа кабина на багера, във всички длъжности трябва да има приемственост, което та приемственост в доста време не се спазва и чакат да се пенсионират хората на определена длъжност, за да може тогава да пуснат обява и да приемат хората, което не е правилно. Значи, за да станеш манипулант, електричар или механик, ти трябва време. Това време трябва да... А не може да са пенсионирали така, нали, хора, които са доказали, са били манипуланти с години или механици или електричари и после от кой да се научи то новия човек. Зато и трябва да по-рано да се подготвят основните длъжности в даден участък, за да може после и ние като началници да разчитаме на тия момчета да имаме доверие. We'll be right back.
Thank you.